това, което казвам е важно, тъй като заплатата за издръжка, или така наречения living wage, на английски изглежда по-разбираемо, всъщност е една тема, която през последните години набра сериозна скорост на международно ниво. До там, че международните корпорации всъщност вече искат международно верифицирана методология за това. Има 20-30 международни консултантски фирми, които даваха такива до момента. И след 80% годишно мълчание, международната организация по труда, която всъщност е авторизирана да се занимава с тази материя на глобално ниво, с доста усилия, в която имах възможност да участвам лично, произведе всъщност нещо изключително важно. Управителният съвет на МОД през март месец прие дефиниция за Living Wage, прие съответните принципи и методология, по която те да се изчисляват. Така че от тук нататък, разбира се, има своята гъвкавост. Всяка държава, членка на МОД, България е такава от 1919 година, знаете, от самото създаване на МОД, следва да приеме и да утвърди и да изчислява на съответния период национална такава заплата за издръжка. Това за нас е много важно, че не само ние ще го правим, ще го прави държавата, а това пък ще има изключително важна стойност, когато стигнем до прилагането и транспонирането на директивата за адекватните минимални работни заплати и насърчаване на колективно трудово договаряне на заплатите, защото точно в тази директива казва, че държавата трябва да мери адекватността, освен всичко друго, как се определя, как се договаря, трябва да мери и адекватността на минималните работни заплати. Адекватността се мери точно през заплатата за издръжка, Living Wage, което, затова казвам, че връзката е много видима и всичко това идва много на време, защото знаете, че до 15 ноември всички държави членки трябва да транспонират директивата в своето законодателство. Ще издам една новина в аванс. Днес с нас тук е директора на Европейската фондация за подобряване на условията на живот и труд, господин Ивайло Калфин. В момента имаме наша вътрешна среща. Той в 12 часа ще направи публична лекция тук в тази зала. Предполагам, че сте информирани предварително от нашия прес-център, която ще бъде предавана и онлайн, разбира се, в публичното пространство, в интернет. И тая лекция ще бъде така фокусирана върху дигиталните промени и как те влияят върху света на труда, но днес и в момента и продължава срещата ни, синдикалната ни среща с него, говорим точно за това как се транспонира директивата в другите държави членки, кой какъв опит има вече, тъй като има такъв, кое е приложимо за нас, кое не е приложимо. Но това като един вход към днешната тема, към днешните регулярни данни, които ще видите, а именно наблюдението на потребителските цени и необходимата заплата за издръжка. Веднага преминаваме по-нататък, без да се бавим. Иване, пресни презентацията. 1454 лева. Това е необходимата нетна сума за един работещ, сам живеещ в България в края на миналото тримесечие, март 2024 година. 2616 лева пак е стойността за тричленно домакинство, двама работещи възрастни и едно дете, един зависим член до 14 години. Виждате, че има така малко нарастване на тримесечна база, малко над 1%, а на годишна база 4,3%. Отдолу сме показали за така справени и официалните данни на НСИ на годишна база март-март инфлацията и средногодишния индекс на потребителските цени март 24-та. Числата ги виждате на екрана. Следващия слайд. Винаги даваме сравнение в лева, защото това е най-разбираемо за хората. Спрямо март 22-а, т.е. за 2-годишен период, нарастването, което, т.е. повечето следства, които трябва да има едно тричленно домакинство, за което говорим, а то е типичното домакинство в България, вече не е четиричленното, с голямо съжаление, както беше преди години,
заради демографската катастрофа. Всъщност трябва да има с 427 лева повече спрямо март 22. Виждате в червеничко 2189 са били необходимите средства тогава, сега са 2616 вече, а за сам работещ, сам живеещ 238 повече лева за двете години. Съответно, спрямо миналия март, нарастването в лева е по-малко, тъй като по-голямата инфлация, знаете, и нарастването на цените беше през 22-та година, гледаме двете години, 22-та и 23-та. Но това са данните според нас и ние, ползвайки тези данни, всъщност ние ги ползваме постоянно в колективното договаряне и на секторно ниво, и на фирмено ниво, когато аргументираме защо искаме по-високи заплати в съответните сектори предприятия. И това е един общо валиден аргумент за всички работещи българи, тъй като издръжката на живота нещо, което всеки един трябва да може да покрие като работи. В брутно измерение, дай другата таблица следващата, виждате тук числата в най-вдясно, т.е. те 1454 лева, които казахме, че нетно трябва за един възрастен сам работещ, сам живееш, брутното им измерение е 1873, а за двамата възрастни работещи с самото дете, типичното домакинство, малко по-малко, 1308 е нетния размер на всеки един, ако предполагам, че получават равен доход, за да внесат в семейството 2616 лева. Тогава, ако това е така, значи прототип заплати са в размера на 1686 лева поне, за да могат, да постигнат съответния нетен доход, за да издържат семейството си. Къде се намираме всъщност работещите българи? Това са данните от НОИ за осигурените лица, които ще видите след малко, Иване. Работещи по трудово и служебно по размера на техния осигурителен доход, 65,3% от работещи българи не достигат заплатата за издръжка. Тук говорим за сам работещ, сам живееш. Това число. Не е така? Тоест, числото 1454 лева нето. И ако погледнете двете стълбчета тук, в най-високите стълбчета, ще видите, че миналия февруари, за която е имало данни, сегашния февруари, това е съпоставката, някъде около 80 000 души повече не са имали заплата за издръжка към него момент. Тоест, добрата новина е, че намаляват, както виждате, от близо 70% са минали на 65% за една година, като заплата за издръжка също расте, нали? Тя е движеща цел. Но и хората намаляват, които не достигат заплата за издръжка, за сметка на това пък се увеличават в тези двете стълбчета най-отдолу, виждате, над заплата за издръжка, над ЗАИ, с около 4,5, близо 5% пункта, малко по-малко, разбира се, виждате и числата, което само по себе си е така добра новина и това е, не смея да твърдя и благодаря нашия натиск за увеличение на заплатите през всичките месеци и 23-та, особено на два пъти в двата бюджета, за бюджет 23-та и за бюджет 24-та. Тук вляво сме ви давали и числа, за да ви припомним колко и какво сме успяли и къде. Допълнителният ресурс е доста сериозен, който в бюджета успяхме да включим, но трябва да кажем, че и средния осигурителен доход се увеличава за 15%, виждате не отгоре, което показва, че не само в бюджетните системи, а и в частния сектор заплатите следваха същата логика на сериозно увеличение и през миналата година, но и през 22-та, така че малко по-нататък в нашата презентация ще видите как са се увеличавали в обществения и в частния сектор заплатите, но както казвам, за миналата година, февруари, ако гледаме, близо 15% ръст на доходите, но това, за съжаление, не променя кой знае колко числото, макар че то намалява. С 100 000 лева осигурителен доход, това ето пише възнаграждение, всъщност осигурителен доход, са 820 000 българи. Припомням ви, че на минимална или до минималната, защото той не е на минимална, до минималната заплата, са малко под 500 000, 400 000, ще избъркам в момента числото, но около 500 000, да, 500 000, и 40 е след новото увеличение
на заплатата от началото на януари. Така че разликата в двете величини, виждате, че доста хора са концентрирани в тези ниски доходи. До 933 до 1000 виждаме 820 хиляди. Бяха над 1 милион, припомням. Тоест и тук има позитивно движение, макар и доста бавно според нас. Това са всички тези, които са до 1000 лева, са безспорно работещите бедни. И затова ние говорим за ръстовете на възнагражденията, особено ниските доходи. Цитираме подобни числа, около 700-800 хиляди души.